Ей, бе, мате, пак ли ядеш столети, бе? Ставе, моля те. Моля те, бързо. Васко, моля те, светлина на сам. Донеси ми водата, мате, донеси ми водата. Ти ела, ела. Веднага ми донеси водата, моля те. Благодаря. Васко, ела да изчистиш тука трохите от мате. Погледни цялата ме оляла от господи. Моля те, да. Моля те, влизаш ми в кадъра, трябва да се виждам аз. Приближете малко светлината, да. Ма на къде гледате? Работи. Здравейте, аз съм Симона, а вие гледате Teen Scene. Днес в нашия епизод тук сме с Диляна Лазарова. Здравей! Много ми е приятно. И на мен ми е много драго да се запознаем. Благодаря ви, че ме поканихте днес. Аз съм изключително щастлива, че ще мога днес да гостувам във вашето предаване. И ние сме изключително щастливи, че участваш. Русалка! Изглеждаш много красива, между другото. Грима ти уникален. Гримираш ли се сама? Обичаш ли да се гримираш сама? Да, както на всяко младо момиче, това ми е голяма страст. Гледам много блогъри в YouTube и всъщност грима за днешното предаване си го направих сама. Много е красив, наистина право. Ти не обичаш ли да спортуваш? Разбира се, да, това е неизменна част от моята програма. От понеделник до събота плътно, всеки ден след училище, аз тренирам. Или ходя на бокс, или на фитнес, или на някакъв тип аеробни. Гледам да разнообразявам, за да мога да тренирам различни мускулни групи и да поддържам тонуса си по различни и забавни начини. Спазваш ли някакви диети? Ние сме това, което ядем, затова всичко, което ям е свежо, прясно. Гледам да не е пакетирано, вакуумирано, пържено и така нататък, за да мога и аз да се чувствам по същия начин. Добре, аз знам, че ти си ученичка. Къде учиш? Какво учиш? Уча в частно средно езиково училище Дрита с за мен най-важната специалност. Това е усиленото изучаване на чужди езици. По-специално английски и испански с езиците, които аз уча, говоря свободно и руски. За мен чуждите езици са твоят ключ, който ти отваря вратите към не само към Европа, но и към целия свят. Добре, нека да поговорим сега за конкурса ти, в който участва в Тайланд. Miss International Teen Princess 2017, който ти спечели гордостта на България. Разкажи ни, как се почувства, когато разбра, че си спечели? Няма, това е несравнимо чувство, няма как да се опише и всеки на мое място би ти казал същото. Изпитваш гордост от това, че първото, което съобщават името на държавата ти, от 50 държави да кажат точно България, и тогава се чувстваш удовлетворен от себе си, като да отидеш на мисия, от която се връщаш победител. Сега да поговорим за песента ти с Кристо, Сладко и солено. Ще ти дам горещо и студено, ще ти дам сладко и солено. Аз пожари лед за теб, вече е решено, това е откачено, само да ми паднеш ти. Ето така го правим ние тук. Как се случи всичко? Как започна с тази песен? Аз и Кристо сме добри приятели от няколко години насам. На коледен бал на модна агенция Дани Стил. Кристо беше гост и той се свърза след това с Дани да ме потърси за дуетна половинка за едно предишно негово парче "Стъпва и смело". Аз там бях много мъничка и имах някаква много малка, незначителна роля, но няколко години по-късно Кристо ми се обади отново и ме попита дали пък този път не искам да направим нещо вече по-разчупено, нещо по-грандиозно, и именно така се роди нашата песен "Сладко и солено", която не е мой дебютен сингъл, не е мое самостоятелно парче, но аз все пак имам участие в нея. Изключително много харесвам този проект, защото той е плод на моето вдъхновение, съвпасна с моите очаквания, постигна неочакван успех за безизвестна певица, е нещо доста голямо и смятам скоро да пусна моят първи дебют, моята
първа самостоятелна песен, с която ще ви изненадам. Точно това беше следващият ми въпрос относно бъдещи проекти. Кое предпочиташ, да бъдеш модел или да бъдеш певица? Кое искаш да развиеш? Бъдещите ми планове са изключително големи. Човек е голям, колкото са мечтите му, нали така? И аз смятам даже, че мечтите ми са доста смели и се надявам дори да ги надхвърля. Дебютната ми песен е много мащабен проект, много грандиозен проект, нещо, което до сега, специално тук в тази държава, все още нямаме. Мисля, че даже аз ще наскоча себе си като възможности и ще ми е много трудно за напред да държа това ниво, но ще видим как ще се развие. Човек най-добре му се получава това, което обича да прави, и ако аз върша своята работа с нежелание, то тя няма да бъде успешна. Цял живот аз обичам да бъда на сцена. И дали ще участвам в фотосесия за списание, за онлайн бутик, или ще пея на някакъв фестивал или пък на голяма конкурсна сцена, за мен е без значение. Много се радвам, че имаш големи мечти, това е най-важното. И с усилия, които вярвам, че ще вложиш, всичко ще ти се получи. Добре, сега да те питам, сладко или солен? Ако няма сладко, то ние няма да разграничаваме вкусът на соленото и обратното. Животът е най-интересен, когато имаш и от двете, че и малко горчиво никога не е излишно. Сега ще ти питам един много важен въпрос, много сериозен и не много хора могат да отговорят правилно. Готова ли си? Да. Какъв е вкуса на Макдоналдс? Не знам, не е ли... Би трябвало да е... Аз мисля, че е сладък. Аз мисля, че е леко кисъл. Това беше интервюто за днес с Биляна Лазарова. Ако клипът ви е харесал, дайте му thumbs up и се абонирайте за канала на TNC. И ще ви очакваме другата седмица с нов епизод.